Министерство на енергетиката обяви 2 мегатърга за изграждане на нови ВЕИ мощности с локални системи за съхранение на енергия. Безвъзмездното финансиране за двете схеми е в размер на 535 милиона лева, като с тях от Министерството се опитват да наваксат сериозното изоставане по Националния план за възстановяване и устойчивост. Според първоначалните сметки, по него следваше да бъдат проведени общо 5 търга за изграждане на нови производствени мощности от възобновяеми източници с общ капацитет от 1425 мегавата и 375 мегавата системи за съхранение на енергията. Производственият капацитет бе разпределен равномерно по 285 мегавата за всеки един от търговете и 75 мегавата системи за съхранение. Подготовката на процедурите обаче закъсня и се стигна до окрупняване, а после условията за предоставяне на финансирането бяха върнати за цялостна преработка след скандал в Народното събрание и силно ограничителни условия към потенциалните кандидати. След тези корекции сега Енергийното министерство предвижда два още по-окрупнени търга. Единият е за по-малки проекти от 200 кВт до 2 мегавата, като по него се очаква да бъдат изградени общо 200 мегавата нови производствени мощности с 100 мегавата капацитет на системите за съхранение. Безвъзмездното финансиране в размер на 107 милиона лева по тази процедура е само за системите за локално съхранение на енергия, като по нея се допуска максимална помощ от 35 милиона лева и минимум 50% съучастие. Останалата част от проекта се финансира самостоятелно от кандидатите. Вторият търг е за по-големи проекти, над 200 кВт без горна граница, като тук ще се финансират общо 940 мегавата нови мощности. Максималният размер на безвъзмездното финансиране на локални системи за съхранение по тази процедура е 58,7 милиона лева, като и тук парите са само за частта от проекта с изграждане на системи за локално съхранение с минимум 50% съфинансиране на тези разходи. Годишната инфлация в Европейския съюз се е забавила за пръв път по 3% от близо 3 години, показват последните данни на Евростат. Индексът на потребителските цени в Съюза е стигнал 2,8% през февруари спрямо 3,1 на 100 месец по-рано. Инфлацията е под равнището от 3% за пръв път от юли 2021 година насам. Резултатът е и над 3 пъти по-нисък спрямо година по-рано, когато стойността бе 9,9%. Евростат потвърди и че инфлацията в еврозоната се е забавила до 2,6% през февруари от 2,8 на 100 през януари. Година по-рано тя бе на ниво от 8,5%. Базисната инфлация в еврозоната, която изключва волатилните компоненти като храни и енергоисточници, се е забавила до 3,1 на 100 през февруари. Обичайно най-висок принос към годишната инфлация в еврозоната имат услугите, следвани от сектор храни, алкохол и тютюн, както и неенергийните промишлени стоки. Най-ниските нива на инфлация са регистрирани в Латвия и Дания, а най-високи стойности в Румъния, Хърватия и Естония. Петролните фючерси продължават възходящото движение в началото на новата седмица, достигайки близо 5-месечни върхове с оглед на засилващите се геополитически рискове. Към 11 часа българско време фючерсите на петрол Brent поскъпнаха над $86 за барел, докато тези на американския Лексуров петрол доближиха нивото от $82 за барел, като това са най-високите им ценови нива от 3 ноември 2023 насам. Възходящото му движение следва поскъпването на петролните фючерси с близо 4% през изминалата седмица, което беше факт на фона на засилващите се опасения относно предлагането след серия украински атаки с дронове по руски рафинерии и рисковете за по-нататъчни удари по руски енергийна инфраструктура. Ударите срещу руските рафинерии добавиха между 2 и 3 долара за барел към така наречената рискова премия за суровия петрол, посочва пред Reuters Вандана Хари от компания за анализ на петролните пазари. Според анализи на Reuters, тези поредици от атаки с дронове са довели до спиране на около 7% от руския рафиниращ капацитет през първото тримесечие. Оповестените в понеделник силни икономически данни от Китай също допринасят за поскъпването на петрола. Отделно няма сигнали за намаляване на напрежението в Близкия изток относно войната на Израел с Хамас в ивицата Газа, което оказва допълнителна подкрепа за поскъпването на петрола на световните борси.